Здравейте хора! Днес ще играем с Клеп 1, 2, 3. Който ме гледа, ако някой ме гледа, отидете в гивъвея му. Прави гивъвей за интро. На интро! Да. Кога ще го правиш гивъвей? Просто на 11. На 11. Сега кой сме? Добре, хора, имате 3 дена да се... Точно 2, защото ти ще го качиш сигурно утре, нали да знам. Да, сигурно. И така, напишете в запис и той ще напише, например, трети, четвърти къвто. Ама аз съм трети. И след това ще има някаква томбола. Например, казва от 1 до колко хора са записали и така. Той ще прави клипи за това ден. Гивало и на интро е 40 абоната направихте. Един ще правиш. И приятел направи специално видео за 10 абоната. Ще оставя линк в описанието. Ако не забравя. Але че няма да се сменя. Сервърът е малко добре, пак съм И на мен. Мен им пречи. Как го запиша? Много съм. Тя са 7, 9, Аре бе, дай 1, 2, 4, 5, 8. Това беше друго. Абе, дай просто ми зад бе. Ето ко. Как да Напиши ко, например. Ко напиши. така? И го изтри сега. Но ти разбираш от те. Така, Аз мислех, че го убих този свой. Нига е як. Този май хак, глед. Не бе. Този е джедай хак. Този ма джедай хак. Дани! Знаеш кой е бомбата? Кока-кола. Не, iPhone. Майко, флашката е Кока-кола. Бомбата, дето се залага. iPhone. Ти от те са ли се бе? От те съм. Пиши мегава, аз нямам никакво. И аз. Аз вървя нормално. Аз вървя с 30. Няма те. Дигаме и 40 някакво. Гога е малко тъпче. Влога. Доста е тъпче. Аз си... Ти от кои си? Как гледа от те съм? Абе не, кои си? Но така погледни имаш там, например. Щупи ми хора. Тапо ли бе? Не. Как лъжиш? Искам просто да погледна. Ние тук идваме цялата банда. Да, отбягам. Някакъв ме гледа ту отстрани, пише Астротейтър. Виждаш ли? Петър ме гледа. Така, върна се. Вижте, емката отменях откръта преди. Пак. Пак се върна. Да ступили. Здравейте, днес ще играем в малко CS. Не съм върна. Ти спали ли? Да, бе, вижте, виждето просто. Те си не са окела. Самия съм. Да, са яки. Ти е бързата. Не знам, май бе фан. Като залагаш бомбата, знаете ли какво е? iPhone. Да, бе. Залагаш iPhone. Плашката пък кука пепко. Ами се плашка белата. Виж колко душ ма гледат, бе. Къде си? Долу съм. Ясно. Ето те. Всички чакаем. Аз му 4 кило съм на трето място. Нашата са плашка. Флашка. Плашка, ето. Ето кука пепси, вижте го. Я? Къде? Искам да видя. Пепси. От ден на ден. От ден на ден. Плашка. Да, бе, пред плашка. Опа. Аз стори глава. Той е как?
Здравей. Те. Но здравей ти викам като кашваш. Като се задаваш. Къде си? Айде. Ти пък ли си спина? Само се бе. Тук на колко имаш му набих. Може да се обложи. Къде е това? О, боже, боже. Майко, къде срещаш бе? Мишката, за масата мишката ми е. Тя виновна сега. Един добър не мога да се... Ти смъртта, бе. Вие играете за рак и някой добър да дойде като... Аз имам остатък още 44 кила за... Нали 46. Аз имам 4 кила, да? Да. И аз имам 4 кила. Как да убиеш? Защо ми показва, че имам 6? Абе, за как да убиваш? Ти имаш 3. Абе, знам. За кой имаш 4? Абе, те показва зависи как да убиваш. Умен, ето е бомбата. Който и дърво е? Бомбата. Майко. Първо беше iPhone, сега... Ето тия хора. Колко ти? Чайте малко, искам само да си видя клипа, колко е станал. Така, още малко ще видя. Може да има и клип на Minecraft предание. Да, Survival Beat. Не. Развиване. Бе, само ли? Аз се спия. Добре. Точно спина ето е смахна. Пак точно не ти разсяте. Откъде? Ама той сам има видео. Аз ако бях така, щях да го бия с нож. Не, чакала, не. Веско. Не играя за Едно фраг. какво е. Те ни водят 15 на 1, брат. Аз се вземам снайпера. Аз си му взех, вали. Аз съм за теб. Има про страйкър. Например, е. Чакам да го дадам. Къде е? Фак. Тя сигурно не ги. Някъде в следващата стена. Плаша, отделно. Ела тук. Фашка. Няма где е? Не бе, аз имам 100 картина. О, майко, колко съм зле. Не за нищо. Ей, назад. Да. Купувам се наби, бе. Купувам си помпата. Всички не бяха тя. Аз купих болната помпа. И база. Какъв плаш? Смога какво е? Не знам, аз съм бомбата. Какво аз видях, че е бомбата? Абе, ще граната. Аз съм седнем така. Ти отзад ни, бе. Къде? Е там. Те отзад ни, бе, ти. Аз съм взел болната. Аз съм с това. Мога да видя както съм се гледаш. О, Аника. Отдяха. Аз първи не бях, ама... И те. Ела следвам.